истинското забавление идва у дома Семтел и близо. Интерактивна телевизия с над 200 канала и кристална HD картина. И супер бърз домашен интернет със скорост до 200 мегабита. Избери новите пакети телевизия и интернет на специални цени от 10 лева на месец в магазините на Mtel, Blizu и онлайн. Mtel и Blizu ти дават повече.